Кариерата си доктор Хари Папазян започва преди 60 години като лекар в различни хармалийски села. Много време завежда хирургичното отделение в болницата, но след като се пенсионира през 2000-та става общо практикуващ лекар. Казва, че не се отказва от професията, просто защото още може да помага. Желязни нерви. Първото нещо. Много съм търпелив. Търпението ми е огромно. С древни неща не може да ме е доста човек. Другото, което качество е здравословното ми състояние. Имало ли е случай, който след това сте си казали, край, спирам, няма да бъда вече лекар, не издържам? Имало ли е такъв момент? Такъв случай е нямало в живота. И днес доктор Папазян предпочита да работи с папки и познава всеки от над 1000-та си пациенти. Разказва, че знае дори егенетата и веднага намира папката на съответния човек. Никога няма да забрави, че се грижил за здравето на носителя на златна топка Христо Стоичков. И на Христо Стоичков съм бил лекар, който беше в Хармалина и игрите тук в зоните. И аз му бях личен лекар и на него. И на много национални играчи, които са минали от тук в ЦСКА, където играят, като Димитър Марашлиев и други, и съм играл даже с тях футбол. Въпреки че е на 87 години и само преди месец преминал тежка операция, доктор Папазян посреща пациентите си и днес. Работи 24 часа и винаги приема обажданията. Спасявала живота на няколко души в кабинета си и няма намерение да се отказва. Работохолик наречен. Да работя и да не ми омръзва работата и да обичам професията си. Обичта към професията, която имаш, и най-важното – труда от тази професия. Аз не гоня парите, а гоня накрая един пациент като оздрави да ми каже благодаря доктора. С всеотдайност и любов се грижи за пациентите и след това бих казала, че и доказан професионалист, защото цялото семейство винаги за помощ и в случай на нужда сме се обръщали към доктор Папазян. През годините доктор Папазян е излекувал хиляди. Гордея се, че по времето на комунизма успял да осигури линейка за близкото село Българин и продължил да лекува хората от малките населени места, дори като хирург. Отличен е за принос към кръводаряването заради дейността си и е почетен гражданин на Харманли.